Добър вечер, аз съм Ралица Ковачева. Гледате последните новини по РЕ-ТВ. Добър вечер и от мен, Николай Чадъров. Тази вечер в 22 часа РЕ-ТВ спира да излъчва. Какви са причините, чуйте от изпълнителни директор на телевизията Асен Григоров. РЕ-ТВ спира да излъчва от 22 часа тази вечер. Това, което ще направя, ще прочета отворено писмо от учредителите на Фондация Граждански медии, която е едноличен собственик на телевизия РЕ-ТВ. Отворено писмо, към което аз напълно се присъединявам. Преди почти 2 години решихме да инвестираме средства и усилия в създаването на гражданска телевизия. Водени от разбирането, че публичният дебат има нужда от място, в което се съобщават важните новини и където се провеждат качествените разговори за проблемите на обществото и държавата. Със създаването на телевизията искахме да покажем няколко неща, че може да има прозрачна собственост и финансиране на медии в България, че в българското обществено пространство има място за сериозна и независима телевизионна журналистика. В това не успяхме. Телевизионният рекламен пазар не подкрепи нуждата от съществуването на подобна телевизия. В проекта до момента са инвестирани 9 милиона лева лични средства на дарителите на Фондация Граждански медии. Но тежката финансова криза направи финансирането на телевизията невъзможно за по-дълъг период от време по този начин. Недългият престой на РЕ-ТВ на телевизионния пазар показа и нещо друго. Има огромни бариери за навлизането на нови участници и поради това няма конкуренция и няма разнообразие на мнения. Регулаторите и политическия елит системно през годините подкрепят свръхконцентрацията на телевизионния пазар. Разбиването на този порочен модел е ключово за българското общество и за обществения дебат, но се оказа непосилна задача за РЕ-ТВ. Взехме трудното решение да затворим телевизията. Смятаме, че е по-правилното пред това да поемем риска успешен екип и телевизионен продукт с добро име да стане зависим от евентуално бъдещо неясно финансиране. Благодарим на журналистите и на целия екип на РЕ-ТВ за желанието им да работят за проекта и истинското усърдие, с което го правиха. Благодарим и на многото съмишленици, които ни подкрепиха. И разбира се, на десетките хиляди зрители, на които РЕ-ТВ ще липсва. Учредители на Фондация Граждански медии, Светослав Божилов, Иван Кръстев, Иво Прокопиев, както ви казах, напълно се присъединявам към казаното в отвореното писмо. Това е всичко от нас. Ние двамата започнахме от самото начало. Нямахме удоволствието да открием телевизията, но имаме мечта да я закрием. Понеже, както се оказа, тези дни сме почнали да мислим като един, точно това щях да кажа, че има символика в това. Тъй като много хора дойдоха в РЕ-ТВ и си тръгнаха от РЕ-ТВ, но така или иначе ние сме от хората, които повярваха. С риск малко да прозвуча като на раздаването на Оскари, това, че наистина искам да благодаря за възможността да правя през тези почти 2 години това, в което наистина вярвам и смятам, че това важи за абсолютно всички мои колеги. Искам да благодаря на всички колеги, с които работихме, защото работихме много и се старахме много. Искахме да направим нещата така, както си ги представяме, че трябва да бъдат. На зрителите, които ни повярваха и които и тази вечер стотици послания ни отправиха, предложиха помощ, да съберат финансиране, да направят протест в защита на РЕ-ТВ. Повярвайте ми, ние няма да се откажем по един или друг начин. Ще продължим да бъдем заедно. Едва ли ще кажа нещо по-различно от теб, но бих искал и аз да благодаря. Благодаря на семейството си, че изтърпя липсата от вкъщи за тези 2 години. Благодаря на колегите, с които заедно работихме и вложихме толкова усилия в този проект. И благодаря на вас, зрителите, че ни повярвахте. Остана само и аз да благодаря на семейството си, защото го пропуснаха, не биваше. И това е. Надявам се някой ден отново да можем да си казваме нещата така и да се чуваме както беше в РЕ-ТВ. Както казва зайчето Бъни, това е всичко, приятели. Бъдете щастливи!